Дирне в наказателното поле. Топката не е изчистена. Това е хубава възможност. Един на един. Прекрасно изпълнение на Емил Стоев. Направи сега при този резултат срещу този съперник, колкото в друг момент, в който Славия много повече би имал нужда от евентуалното попадение. Не получилось разыграть футболистов Оренбурга. Офсайд. Малко, но не се отказват. И отново взеха топката. Стоев. Удар на Стоев! Града! Тук ЦСКА се измъкна. Тук можеше да го стори. О, атаката за защитата на Ботев издържа. Тонев сега от ляво. Сблъсък, в който Дунав показа потенциал в нападение. На формата на състава се изразява в три мача без победа. Лисов в наказателното поле продължава. Лисов стреля и прекрасно спасяване от Благой Макин. Почивката, каквото едно такова имаше много качествено преди нея. Алисол, или пък ЦСКА отстъпва, за да даде шанс на своята контратака. Алисол, тежкият сблъсък за Дунав, за месец декември, Николов се справя. Алисол, да греем Кери, няма засада на Кери. Не добро първо докосване, едно феноменално второ. Добрите условия, за да демонстрират своите възможности. О, каква грешка тук, Алисон се измъква, това е възможно. 1-0 за армейците, много, много сериозна е точно за футбол. Сектор Г. Хубаво подаване в наказателното поле към аутлинията. Евандро центрира, Алисон отхвана удар и Иван Чорович не можа да спаси. 1-0 за ЦСКА. По-трудно. Бърта пуска топката към Дени Алар. Австриеца е бил в положение на засада. Валери Домовчийски, Горанов. Нашименто отново е в засада. Паулиньо. Робърта е в добра позиция. Робърта! 2-0 за Левски! В 27-та минута на Паулиньо. Станислав Иванов отново. Добре се освободи Станислав Иванов към Маздурек. Той търси паз в наказателното поле. Найджел Робърта! И това е трети гол за Левски. 3-0 за сините. Турени стабилен защитник зад себе си. Миланов търси Робърта, то обладява Найджел Робърта! 1-0 за Левски! 58 минута, Робърта взриви. Към Найджел Робърта. Още един шанс за Левски. Робърта реши да играе самостоятелно, сега подава към Нашименто. 3-0. Много добра си.